Регионалната здравна инспекция предупреждава жителите на Добрич, че на много места в града водата не е годна за пиене и готвене. От взетите на 3 септември 9 проби за изследване на микробиологичните показатели, само една, тази от пункт в зона Стефаново, от която се снабдява ЖК Добротица, отговаря на изискванията за качество за питейно-битови цели. В останалите 8 набрани в зони Добрич и Добрич Запад има отклонения от здравните норми с завишени количества на колиформи и ешерехия коли. На водоснабдителното дружество издадено предписание да се предприемат мерки, показателите в двете зони да бъдат приведени в нужните стандарти. На 5 и 7 септември са взети контролни проби за проследяване на евентуалните промени в качеството на водата. До влизане в необходимите норми от регионалната здравна инспекция в Добрич препоръчват на жителите да използват бутилирана вода за питейно битови цели, а тази от снабдителната мрежа да се преварява.